30 дела по закона за управление на средствата от европейските структурни и инвестиционни фондове са образувани през настоящата година в Административен съд Добрич по жалби на физически и юридически лица, в това число общини, съобщават от правораздавателната институция. Преобладават делата по жалби на общините общо 22. Образуваните дела касаят жалби свързани с наложени финансови корекции или отказ от финансиране по оперативните програми Инновации и конкурентоспособност, Развитие на човешките ресурси, Интеррек Румъния-България, Околна среда, Опазване на околната среда и климатични промени. Две от делата по оперативна програма Инновации и конкурентоспособност касаят процедура Подкрепа на микро и малки предприятия за преодоляване на економическите последствия от пандемията COVID-19.